Представете си, че сте на ръба на отчаянието, с нищо друго освен надежда, и изведнъж да бъде спасен от най-мощния човек в страната. Това е историята на бедна млада жена, която е преобразила живота си от съдбата и неочакваната любов на милиардер шейх. Но преди да започнем, вече оставете подобни и се абонирайте за канала за по-невероятни истории като този. Сега да отидем на историята. Пясъчната буря ревеше над малкото село около Дубай. Лейла, скромна млада жена, която продаваше тъкани на пазара, се бори да покрие палатката си и да спаси малкото, което имаше. Родителите й бяха починали години наред, оставяйки я сама по света. Животът й беше цикъл от трудности, но тя запази надеждата един ден да напусне тази реалност. В целия град мощният шейх Халед Ал Фахад наблюдаваше бурята на луксозното си покритие в една от най-високите сгради в Дубай. Той беше човек, използван за лукс и власт, собственик на петролна империя и няколко компании по света. Въпреки това, нещо винаги е пропускало в живота ви – истинска любов. Съдбата пресече пътеките на Лайла и Халед, когато той реши да излезе за проверка по земите си и видя младата жена да бъде изтласкана от ветровете на бурята. Без да се замисля два пъти, той нареди на шофьора си да спре колата и хукна да й помогне. Лейла се размина в ръцете си, изтощена и покрита с прах. Той я заведе в двореца й, където тя получи най-добрата медицинска помощ. Когато Лайла се събуди, тя беше шокирана, когато видя къде се намира. Сърцето му се ускори, за да осъзнае присъствието на най-могъщия човек в региона до него. Халед беше привлечен от своята простота и доброта, нещо, което никога не беше намирал при жените в високото си общество. В следващите дни той научи за живота си, борбите и мечтите си. Възхитена за силата си, тя започна да прекарва повече време с нея, представяйки я в света, който познаваше. Лейла от своя страна видя в Халед благороден мъж, различен от това, което си представяше. Те се влюбиха бавно, като всяка среща сближаваше сърцата си. Но не всичко беше лесно. Семейството на Халед и неговите съветници се противопоставиха силно на връзката, като се има предвид Лайла, недостоен за човек от неговата позиция. Халед обаче беше решен да следва сърцето си. За да докаже любовта си, той се отказа от някои традиции и се изправи пред предизвикателствата, наложени от собствената му култура. В крайна сметка, любовта ти спечели. Халед попита Лайла по чудесен начин за брак преди пустинята, която ги обедини. Тя прие, развълнувана. Бракът беше събитие, достойно за приказки, празнувайки обединението на два различни свята. Лейла, някога обикновена продавачка на пазара, стана съпруга на най-мощния мъж в страната, но никога не е загубила своето смирение и доброта. И така, заедно те изградиха бъдеще, в което любовта надделя над различията, доказвайки, че съдбата винаги намира начин да обедини душите, предназначени да се съберат. След брака, Лейла се включи в социални каузи, помагайки на младите хора като нея да имат възможности за обучение и работа. Халед я подкрепяше във всяка инициатива, създавайки фондации за борба с бедността и подобряване на качеството на живот в селото, от което беше дошла жена му. През годините двойката имаше 3 деца, които израстваха между две култури и се научиха от родителите си, за да ценят както традицията, така и състраданието. Лейла и Халед продължиха да изграждат империя, базирана не само на материалното богатство, но и на щедростта и любовта към съседа. И така, историята на Лейла и Халед се превърна в легенда в страната. Приказка, която доказа, че истинската любов може да преодолее всяка бариера и да се превърне в живота завинаги. Години по-късно Лейла и Халед решават да разширят мисията си да помогнат на нуждаещите се. Те създадоха международна хуманитарна организация, предоставяйки помощ на няколко нуждаещи се общности по света. Техните действия вдъхновиха други лидери да направят същото, превръщайки наследството на двойката в глобално движение на солидарност.
Вече по-възрастни Лайла и Халет седяха заедно на верандата на двореца си, наблюдавайки залеза в пустинята. С преплетените си ръце те си спомниха своето пътуване и се усмихнаха, знаейки, че са живели живот, изпълнен с любов, преодоляване и щедрост. Вашата любов, непоклатима като пустинните дюни, ще бъде запомнена завинаги. След заминаването на Халет, Лейла почувства тежестта на копнежа, но намери утеха на децата си и трайното въздействие, което тя и нейният любим оставиха в света. Името му стана синоним на доброта и смелост, и историята му продължава да се разказва за поколения. В крайна сметка Лейла знаеше, че някъде отвъд хоризонта Халет все още я чакаше и че един ден нейните пътища ще преминат отново под пустинните звезди. Лейла обаче не е консумирана от тъга. Почитайки наследството на съпруга си, тя се посвети още повече на хуманитарните каузи, разширявайки обхвата на своите проекти. Създаде училища, болници и програми за подкрепа на уязвимите жени, като гарантираше, че никоя млада жена не е преминала през трудностите, с които се е сблъсквала в миналото. Децата на Лайла и Халет, вдъхновени от примера на родителите си, поеха лидерски роли в фондацията за хуманитарно семейство. Всеки от тях донесе нови идеи, модернизирайки инициативи и допълнително разширява глобалното въздействие. Под влиянието на майка му, те станаха уважавани лидери, насърчавайки съюз между култури и помагайки на хиляди хора по света. В последните си дни Лайла продължи да се разхожда през селото, където започна нейната история, разговаряйки с хора и споделяйки думи на надежда. Той знаеше, че мисията му на земята приключва, но остави в мир, осъзнавайки, че любовта му към Халет е генерирала по-добър свят. И така, когато пристигна времето му, Лейла си тръгна спокойно, знаейки, че най-накрая ще се срещне с Халет, нейната вечна любов. Казват, че в мълчаливите нощи на пустинята все още е възможно да усетите присъствието им, като мек бриз, който танцува между дюните, шепнейки любовна история, която никога няма да бъде забравена. Ако сте харесали тази вълнуваща история, не забравяйте да оставите харесването си и да се абонирате за канала за по-невероятни истории като този. Вашата подкрепа е много важна, за да продължите да ви представя вдъхновяващи истории. До следващия път!